ви зрители през цялата седмица. Продължаваме днес с какво? Ами с мен ти каза да ви забавлявам, обаче пък аз продължавам. Виж колко неудобно стана. Добре, много е удобно, Жоре. Айде добре, сега, айде, айде. Да не скромничим. През уикенда попаднах на едно видео, което е с... Аз падам много, на много видеа. Това е с облечени хора, така че мога да ви го покажа. Става за телевизионен ефир. То се развива в SeaWorld. Това е един увеселителен воден парк. Верига такива паркове в Съединените щати, където вижте какво се разиграва. Един баща заедно с своята съпруга се разхождат из този парк. Жената носи детето, носи чантата. Един мим, който забавлява децата в парка, прави забележка на децата, велико, на мъжа да бъде кавалер и да поеме чантата. Сега, първосигналната реакция е тази, която виждаме на публиката, виждаме и на Дарко. Аплодисменти, че кавалерството в случая е защитено. Така е. На мен много ми харесва реакцията на жената. Надявам се да е искрена. Тя след това е казала: мъжът ми е най-страхотният баща на света. Това е момент изваден от нашето забързано ежедневие. Просто аз така стана, че носих чантата. Не дейте да си вадите генерални изводи. И факт е, в това отношение, аз не че се стъквам, но винаги съм бил кавалер. Ще се натоваря като най-големият шерп, само и само жената до мен да има свободни ръце, за да може да ме бие, да ми се кара нещо, да ръгомах като италианка. Така е редно, според мен. Не, много е поучително. От една страна, нали, че се прави забележка на човека, и от друга страна, браво за позицията на жената. А то може наистина да е така. Някаква ситуация в момента, в която наистина може да е. Абсолютно, аз мисля, че е така, защото лично като съм си носила така и детенце и раните, просто ти имаш толкова неща, че несъзнателно ги носиш. По никакъв начин той не ти тежи. И в тя даден момент някакси да ти е по-близко всичко, шише, кърпички и така до тебе да ти е. Аз не съдя тук господинът, наистина това е може би някаква секундна извадка от ежедневието им. Просто харесва ми реакцията на клона и на то колко смирено по някакъв начин го приемат. Освен това, той със сигурност знае на какво положение при жена си, за да може толкова спокойно да приеме цялото това нещо и явно не е балканец. Да, във всички случаи кавалерството трябва да бъде подкрепено. Аз много искам то да не изчезне и да не е толкова дефицит, колкото за жалост е. Но аз сега пък предлагам да ви разкажа една прелюбопитна история. В първата част на предаването възникна известен дебат дали някой може да се дегизира като друг човек и напълно да го наподоби. Да. И сега ще ви кажа, че това е абсолютно възможно. Действието се развива в Австралия и това е едно предизборно събитие, на което присъства австралийския президент Скот Морисън, както и една депутатка Гладис Лю. И изведнъж на това предизборно събитие се появява самия Ким Чен Ун. Моля? Абсолютно. Ким Чен Ун се явява, колкото и да е странно, отишъл в Австралия. Още преди бодигардовете и съответно организаторите на тази среща да реагират, той започва да дава изявление, журналисти го заобикалят, той започва да атакува депутатката, твърдейки, че тя защитава комунистите. Самата тя е родена в Хонг-Конг и се твърди, че е имала някакви връзки с Пекин, с властта в Пекин. Разбира се, успяват да го отстранят, да го усъптят. Но, какво си мисля аз? По време на било то в случая става дума за предизборно събитие. Но може да става дума и за някакво друго събитие. Винаги се появяват, защото това е организирано от конкуренцията на депутатката, винаги се явява някой, който може страхотно да ти подлее вода. Ето, спомнете си Борът. Спомнете си нашата Мария Бакалова, която дори заслужи номинация за Оскар, като провокира Рудолф Джулиани. Искам да кажа, че когато се водят такива състезания, такива битки, или примерно то може да е светско събитие, някой си рекламира, да речем, козметиката. И идва някой и ти прави, подлива ти вода. И ти прави някакви такива... Да. Тоест, вече не се подбират никакви средства. Сега, точно като каза за козметика, имаше тук един мини-скандал на Хайли Бибър заедно с Селена Гомес. Точно тя едната си е рекламирала козметиката, показвала някакви измиващи средства, как се нася крем, и в същото време и другата веднага пуска, но беше направила толкова едва ли едно като пародия на това, което тя прави. Естествено, Селена Гомес каза, че въобще не е знаела какво се случва, че не е искала това да го направи. Нали, но по някакъв начин беше забелязано от феновете и казаха, че не е честно от нейна страна. Веднага направи същото. Той е подсъдимо, защото няма да споменавам марки, но има две големи компании за безалкохолни напитки, които едната правеше рекламните си кампании на гърба на другата, подигравайки се с нея. И от тогава вече има закон за това нещо. Да, така че, но хубаво е, примерно, ако направиш... Не можеш сравнение между марки да правиш, ние сме по-добри от еди си. Не може, примерно, отива
отиваш на някакво, като говорите за козметика, отиваш на събитие за козметика и наемаш човек, който да се появи целия в пъпки, твърдейки, че се измил с тая козметика. Разбираш, ето тогава вече става антиреклама. Да, или примерно, аз и таки, за такива неща съм чела, да речем, конкуренция имаш до ресторанти. Да. И съответно от единия ресторант отиват и пускат хлебарки, може и мишки в другия ресторант. Да. Да, много бандата на Ocean се сещате, танкви неща се случват. И на нас конкурентно предаване, да ни пуснат тук пухове или нещо, да ни атакуват. Абе, у нея котки миналата година, дали не бяха... Котки ли? Котки, някакви такива. Котки камикадзета. Минаха 2-3, видях ги, че нещо влачат на себе си, ама тук Валю ги изгони за много време. Това предаване ли се е случва?